Здравейте, граждани! Редно е да пристъпим към нашата много дългоочаквана схватка с Тотнам. Няма изобщо да е пресилено, ако кажа черната котка на Ман Сити. Само, че този път матч ще бъде изигран на нашия Етихад на 3 декември от 18.30 часа. За това, за този сблъсък и за много други неща ще говорим с моят гост, писателят Самуил Петканов, който прави дебют в Ситикаста. Здрасти, Самуиле! Здравей! И аз се чувствам също граждани от правилната страна на Цариградско шосе. така е. Аз така пък, за жалост, трябваше да се разделя с моето гражданство. Аз съм от Димитровград и за жалост вече съм в София гражданин, но какво да правиш? Ти идваш от град, който завършва на Сити буквално. Така е, The City. Да видим дали някой ден няма тамошният местен Димитровград 1947. Невероятен отбор в В група. И на по-възрастен. Да. Дали няма да се... Дали няма да се присъедини към City Football Group? Предстои да разберем. Ще бъде любопитно. Приемате всякакви залози, изобщо няма какво да се чудите. Печени прасета, имоти, достайни, тристайни, няма никакво значение от коя страна Цариградско приемаме. Нали, Самуиле? Да, абсолютно. Даже днеска сутринта, не знам кога ще го извършиш това, но в Дарик обявих идеи за националния бюджет 2024. И едното е над 3,5 гола в матча, защото ние може да играем без защита, но пак ще играем в банк. Защитници не ни трябват. За мен целият бюджет се залага на над 3,5 гола на Манчестър Сити и Тотнам. Треньора на Тотнам играе страшно зрелищно и въпреки, че няма централни здрави защитници и ненаказани, пуска бекове като централни защитници да играят се едно с отбор, който играе срещу селски малък аматьорски тим и съответно отзад са разграден двор. Манчестър Сити се сещаш Ерлинг Холанд играе там. Най-вероятно ще им нашият страшно много голове. Само проблеми. Така е, само създавате работа на физиотерапевта и на докторите във вашия клуб. До кога така? До кога ще... Оставаме вратаря, пускаш едни беци отстрани и другите напред, и какво става? И над 3,5 за Сити. Над 3,5 не за Сити, защото и ние ще вземем да шмугнем нещо. Ще пуснете Хюн Минсон да направи е това с ръчичките, защото има хубави спонсори от Nike и от Samsung. И трябва да направи тая. Обектива трябва да е винаги качествен, знаем, така е. Да. Варио. Добре, понеже сега правиш дебют в Ситикаста и по една стара българска традиция от незапомнени времена в Ситикаста, тези, които правят дебют, обикновено казват защо ние се избрали този отбор да властва в сърцето им. Така че, защо Тоттенхъм Хотспър? Как така? Преди много години имах на вратата си в стаята като фен на ЦСКА в България. Фен ставам на всички червени отбори по света. Дали е Милан, дали е Юнайтед, Ливърпул, Арсенал. Всичките отбори имаха по някакъв от средните страници, където съм видял снимка на червен отбор, съм я залепил. И по-рано време си казах, че аз много-много не се вълнувам от тия червени отбори, освен че са червени и на някакви компютърни игри си ги избирам един или друг и са едни от най-силните в света. И си казах, започнах да гледам по-интересни матчове от Англия и наляво надесно, и по едно време Тотнам играеше в преди Кануте, играеха някакви супер невзрачни играчи в сравнение с звездите, но по някакъв начин имаха някакъв чар в футбола. Нещо, което последните години се беше позагубило малко, но тази година изненадващо, въпреки сега лошите резултати последните 2-3 матча, има тази някаква магия на един абсурден футбол, който да те доведе до най-голямата спортна радост, ултимативна победа, но не успява поради една или друга причина, но има някаква красота в играта на Тотнам и това е едно време. И по едно време, като започваш и да търсиш исторически препратки, стари кадри и неща, и виждаш, че това е било вписано някога в Тотнам. И дори когато имаш кофти собственици, защото сегашния не е толкова кофти, колкото Шугър, и преди това виждаш някакъв доста симпатичен отбор, който подкрепеш не като ЦСКА, примерно, защото е един от двата най-големи отбора в България и винаги е обречен да бъде замесен в титли, трофеи и неща, а в една много по-конкурентна среда. Има повече история и повече тръпка да
ако спечели Тотнам титула някога, докато съм жив, ще е много весело. Със сигурност ще бъде много весело. Аз си го пожелавам, защото познавам доста хора, фенове на Тотнам в България и както се получи сега наскоро с същите тези фенове на Ливърпул, които 30 години чакаха просто да спечелят титула. И въпреки че по някакъв начин ние трябва да бъдем врагове, но аз това нещо не го разбирам, като ние да сме врагове. Ние не живеем в Англия, извинявайте много. Нали, Мерсисайд. Дори в Англия хората си се, по-нормалните хора, знаят да се базикат помежду си. Боя и съревнованието трябва да е на терена или евентуално ако си на стадиона да надпееш с песен другия. Другото не го разбирам. Да, някакъв човек, дето види, че сте на здраве и здрасти, само защото е с другата фанелка да му струшиш бутилка в главата, не е много готино. Изобщо даже ставали сме свидетели на доста такива за жалост в България неща. Не говоря за чуждестранните, така фенове на чуждестранните отбори, а на нашите си. Но явно се е тук закодирано в нашето си. Аз съм окей, когато се събират, примерно в Полша съм го виждал в Русия и в България от време на време, 20 на 20 човека на някаква ливада на страни да не пречат на бабите, да не струшат някой джам. Събират, бият се с някакви правила. Това е окей, ако искаш да се биеш, намери си хора, с които да се биеш. Така, но да нападаш деца, хора 10 на 1, това са грозни неща. Така е, така е. Плюс това ние тук в България поне сме събрали за съвсем други неща. Чисто от към фенската гледна точка на нещата, фенковете ли винаги са били заедно, правим си благотворителните турнири и каквото и да е по принцип. Сега аз преди да почнем да записваме, те попитах, защото ти така имаш ангажмент към Дарик, мога така да го кажа. Общо взето си човека, който най-често ползва асансьора. И ти попитах за този благотворителен търг, който всяка година организират, но явно все още е рано. Да кажем, че следващата седмица... Очаква се, но за сигурност като разбера нещо, ще се докладвам. Или най-вероятно и Ервин, ако е там, ще каже по-точни неща, но ще участваме скоро. И това е едно от нещата, именно този търг и хората, които ти казваш и твои познати питат за участие там, е едно от нещата, които показват какъв е смисъла на цялата тази работа. Не е само матч, не е само, дори не е само да се съберем за фентазито, да гледаме някакъв тъп матч, защото имаш играчи и чакаш да ти добави още 5 точки, я метне някой тъч, я не. Но има нещо повече в футбола и това е едно от яките неща, че може да бъде и полезен. Определено. Футбол е много повече от игра. Няма нужда сега да се влизат в тези вековни клишета. Така е. И всеки ден се показва това нещо. И ето, виж, ние с теб реално за първи път се виждаме, колкото и така, нали, да се виждаме през камерата, да. Но ето, намираме общите неща, и двамата сме брадясали, не сме учелници, просто правим мовембър и двамата. Днес е 30 ноември, така че това е последния ден. Аз нямам търпение, че... Тоест, ние, това е най-якото, че няма да бъдем познати след като ти го публикуваш и ако някой търси да е недоволен от нас, няма да ни разбере кои сме. Точно, маскировка на 100% няма, защото стелт режим. Това е истината. Та, ето това е, дори да не сме се виждали никога, пък може да сме се виждали сега в крайна сметка, просто сме се подминали. Няма никакъв проблем на седмия да се кажа нещата за футбола, защото за мен това е приятното. Нали? Фенове сме на играта като цяло. Сега ти си на друг отбор от Англия, аз на съвсем друг, но няма нищо лошо в това да се кажем нещата едно към едно. И аз за това изобщо се занимавам с подкаста, защото търся хора, които да кажат отвътре от тяхния отбор как е. Защото аз сега не съм 50%. Това ти го казах и преди малко в предварителния разговор. Едно от нещата, които са най-хубави за Тотнам в момента в този сезон. Знаеш, започна без Хари Кейн, без някакви грамотевични трансфери. Да, Мадисън е страхотен трансфер, но не е уау трансфера, който ще ти промени сезона толкова значително. Даже надскочи себе си за сега, преди да се контузи. Да, контузиха се страшно много хора, но новият треньор, даже не съм толкова сигурен дали тактиката му е нещо толкова невероятно ексцентричен футбол, да, но неговото отношение към хората, към играта и като това, което казва, че нека да оставим феновете след добрия старт, да оставим да си мечтаят. Тези хора имат
труден живот, страдаха достатъчно и в футбола, сигурно страдат и в личния си живот, на работа с приятели, семейство, имат грижи. Нека тия 90 минути, в които са на мача или пред телевизора, да се радват и да мечтаят. Това е нашата работа, да изпълним техните мечти и да бъдем максимално близо до това, което те си въображават. И това по отношение, тази идеология, философия към играта, според мен показва, че този човек разбира какъв е смисъл от футбола. Не е просто, той знае, че трябва да спечели, знае, че трябва да спечели трофеи, знае, че трябва да играе успешно, трябва да пие и иска да побеждава. Но освен това, другото, паралелното с това нещо, е, че футбола наистина е феномен, не е просто игра. Да, може да гледаш, ето преди малко гледах последния печели по БНТ. Интересно е, вълнуваш се, ама не се виждам как съм фен и обсъждам последния епизод на последния печели с фен на друг опонент играч. Да, да, така е. Просто футбол е необяснима магия. Няма значение дали ще си на 90 или на 9 години, еднаква радост изпитваш, когато отборът ти побеждава, еднаква тага. Общо взето е сега пресен спомени от първия спечелен финал, изобщо цялата история на Ман Сити. Ние се прегръщаме с едни 80 годишни хора, които цял живот са били фенове на Ман Сити и това го изживяват. И, нали, въпреки че са чуждестранни, нали, не се познаваме, никога повече няма да се видим в този живот, както се казва. Най-вероятно е, така сме се прегърнали, радост, щастие, сълзи. Това е. Скоро точно това си го говорихме за 94-та година, как това е може би последния път, когато българска причина има за такова нещо, което масово да прелее в този тип емоция. Ние го виждаме непрестанно в цял свят. Аржентинците бяха последни на световното, като не излязоха по улиците. Това тип радост, която обединява хората и ги кара да забравят всички дребни неща, всички малки болки и грижи и комплексите си, личните си комплекси, които много често ни формират като личности и ни правят криви, всеки е крив по някакъв начин. И това го забравяш и се прегръщаш с някакви хора, с които се мразиш във всички други аспекти на живота, гласуват за друга политическа сила или паркират на мястото ти пред блока, няма значение, но ги обичаш за една секунда и това е щастието. Така е, сега обаче, нали, не искам да влизам в тази тема, но пък, понеже го каза, няма как аз да не го спомена. Същите тези герои, или поне една част от тях от 94-та, не накараха да излезем по улиците и да се прегръщаме като фенове на съвсем различни отбори български, но пък не завърши чак толкова с усмивки, може би. Те пак се прегръщаха фенове с български отбори, но заради водните уради. Да, да, просто с хавли бяха после тези прегръщи. Затова го казвам, не се възхищава и на живи хора. Така е. Винаги може да те разочароват. Прав си. Доста дълбок смисъл в тези думи. Но искаш все пак да кажем и някоя друга дума за матча, защото по принцип в CityCast общо така се получават. Около 30 минути си говорим съвсем различни теми и накрая само за 5-10 минути. Ето и за матча мога да кажа много, много неща. Ние обикновено надскачаме себе си срещу вас, но мисля, че този път няма как да се надскочим, защото нямаме крака, с които да скочим. За жалост, броих ги. 10 човека липсват от вашият състав. Аз съм си го отворил само секунда. Не бях си отворил цялото съставче с всички очукани хора. И да, имаме от дясно имаме повече играчи. Имаме Поро и Роял, имаме Кулушевски, Хил Джонсън и Сон. Обаче отляво Ричарлисън, Перишич, Соломон, Мадисън, Бентанкур и Сар, Бисума е на Африканска купа на нациите, Сесенион, който даже не го броя в този състав, защото той вечно е контузен. Но надявам се Ерик Дайер в момента да бъде едно камикадзе, просто да гледа лошо и по този начин да смути Ерлин Холанд. Той да се чуди какво се случва, дали мирише на норвежка сьомга или нещо такова, и да бъде дезориентиран и да не успее да направи нищо. И Викарио, разбира се, да бъде магнит за топката. Със сигурност това е най-сериозното ми оръжие, Дайер да гледа лошо. Сигурен съм, че Байгеле точно така ме е казал. Ще съм ето уче, отиваш и почваш да гледаш лошо. Ще се бив до него и прахтиш. Добре. Шегата страна изключително много. Между другото, много съжалявам за това, че Ван дер Вен
е контузен, защото той е наистина, може би за мен, единственият защитник в първенството, който може лично да опази Холанд, защото е 1,95 м и е някакъв зверски бърз. И щеше да е много интересно да видя съревнование с двамата. Дали ще може, защото много е интересно движението на Холанд в атака, и дали щеше да може да го захапе и да го обезвреди. Със сигурност много добро попълнение е точно същият нидерландец, ако трябва да го кажа, нали, не холандец. Но аз това винаги го казвам, когато се изправят два отбора, трябва да са равностойни, да излядат с абсолютно всичко каквото има. Трябва всички да са здрави, да няма наказани, обаче пък в футбола не е точно така и сега става... Не, това нещо, може би сега ще се работи, ако му се даде време на Байгеле, да си има един състав, както и Пеп в момента може да направи даже повече от два равностойни състава от различни играчи. Това го направиха и Арсенал постепенно. Миналата година до някъде това им изигра лоша шега и не успяха да устоят до край. Но наистина задължително е за този дълъг сезон, особено с купи. Ние сега за щастие нямаме евротурнири, наистина за щастие, защото нямаше да има съвсем играчи. Да. Ако имаше матчи през седмицата. Тук сега въпросът е дали това е нещастно стечение на обстоятелствата или има нещо сгрешено в подготовка и дори в тактиката, която е с тази висока преса и непрестанно високо темпо на матча, дали не се случва нещо, но повечето играчи се контузват от ритъна и имат хронични контузии, не толкова. Може би само на Ван де Вен, това дето му се разтегна кръка и то беше при игра с човек по-малко, където трябваше да компенсира за Ромеро. Да. Спомням се, гледах матча тогава, да. Това реално този матч с Челси, който се започна страхотно, даже можеше да бъде 2 на 0 преспокойно за 15 см засада и изведнъж толкова се обърка, че обърка и следващите матчове. За жалост, много се объркаха там нещата. Тогава ставаме свидетели на най-странния хеттрик изобщо в цялата история на Висшата лига. От Майкъл Джексън вкаран. Но със сигурност оказва се влияние това за повечето контузии, изобщо различния по-динамичния стил на игра на Байгеле, защото той е човека, който кара непрестанно играчите му да атакуват, да пресират противника и това изтисква повече сили, нали, нормално е. Не мисли за математиката на това, което той прави. Той изглежда много убеден в философията си и наистина отбор играе изключително интересно за гледане. Но тази забрана, примерно, да се изчиства топката и непрестанно да се разсъква отзад, докато не се пробие, което приедно в матча с Арсенал имаше поне 3-4 положения в първото полувреме, които можеше да се избегнат и Арсенал не успя да се възползва, но този матч имаше доста късмет за да не вземе да се обърка нещо. Може би отнема повече време да се научи този стил, но това хазартно разиграване отзад, не съм сигурен в математиката му дали е разумна. Но пък от друга страна може би измаряш стратегически противника си напред и по едно време, когато вече пробиеш, става по-лесно за атака. Но особено с човек, с двама по-малко, ние играехме с защитна линия на център, което беше за първи път виждам нещо такова. То наистина тези голове може би изглеждат нереалистично, защото повечето дойдоха в последните минути. Но реално тези голове си бяха от 60-та минута нататък съвсем очаквани. Така е, така е. И на края на матчата той така се каза, това е моята силна игра, това е моето вероисповедание, ако щеш футболно, така че аз ще си... Ясното е, че е убеден и в момента за първи път Тотнам сега рухва вече в началото на сезона, направи страхотен старт, но рухването в момента според мен влияе добре на психиката на играчите. Защото те знаят, че да, нямаха късмет, да, и те направиха грешки, но не е тотнамската издънка. Не е тая типична, абе, играха добре, ама нещо се оплеска. Не, имаха стечение на обстоятелствата, имат и време да се възстановят. Не се очаква в този сезон, да, верно, ще да е страхотно да задържат първото място, колкото се може по-дълго. Но даже може би като отбор, който целта му по-скоро е топ 4, ще имат
това спокойствие да се научат да играят в този стил целия сезон и да ни забавляват с още такива. До сега не гледах. Гледах от предсезонната подготовка, не съм гледал скучен матч на Тотнам, откакто Байгеле е започнал. А е още една трета от сезона изминала само, което за последната една трета вече трябва доста по... да се образува този гел между играчите и да наблюдаваме доста по-завършени атаки, ако щеш, доста по-разиграни успешно отзад топки и изпратени напред. Нещо, което Пеп Гвардиола също изключително много агресира, ако някой от играчите му изчисти топката, просто поводява за секундата. Той такива работи не разрешава на който и да е. Ако ще и да водиш 5 на 0, пак камерите са давали как нарежда някой, ако е ритнал, нали, е прескочил един играч или една линия. Та, доста са общите неща, защото Байгеле, както го казваме, Анже Постекоглу, ако някой не е разбрал за кое говорим все пак. Да. Защото не съм казал Байгеле. Надявам се да го е гугълна. Да, да. Вече е видян, проверен. Той беше треньор на Йокохама Маринос. Това е японския отбор от семейство на City Football Group. И още когато е назначен там, той всъщност изкарва една седмица в Ман Сити при Пеп Гвардиола, за да може да види изобщо как протича целия процес, как ги тренира и така нататък. Преди това, аз не казвам, че той едва ли не е копипейснал стила на Гвардиола или нещо такова. Не искам да кажа така нещо такова, защото то не е така. Преди това, още когато е менеджер на Брисбейн, мисля, че беше, преди Мелбърн, Рорс, и на Рорс всъщност им казват Рорселона, защото той започва да изпевава точно този стил на игра. И просто е впечатляващ като менеджер, отделно, както ти загадна за това, чисто неговото психологическата нагласа на самите играчи, чистата човещина, която блика от него. Той в крайна сметка си е балканец, нали? Той си е гръцки турчин, нали? От турски произход. Точно това е строгия баща. Да. Чичо, да, да. Онзи бабата, рето раздава шамари зад врата, да, точно. Да, ще те обича, не мога да го обвиниш в агресия. Би му обичам те, да. точно такъв. И също така, доста от бившите служители на Man City са вече работят за Tottenham. Говорихме така иначе преди да започнем нашия запис за... Има една девойка, която е Кингс е фамилията, и обаче сега уби име, първото име Леля Гинче ще е кръстим, защото така си идва някакси. Та тя е като аудитор по футболните въпроси в HR-ската сфера работи. Тя е вече част от Tottenham, човека, който отговаряше за методиката в юношеските формации на Man City, също вече е в Tottenham, човека, който отговаряше за този отбор от китайския от City Football Group. Уби име, няма как да му кажа името. Аз търмият знам, че е по народност. Вик W GG му е. Имаше някакъв, пак не съм сигурен дали той вече е от City, но някакъв нов шеф на скаутите са взели. Да. Нали имаха един от Ювентус Паратичи, дето го наказаха да не се занимава с футбол. Той малко сега го играе Иво Димов и праща SMS-и с готини трансфери от Италия, но не официално. Но има някакъв друг човек, дето може би ще скаутва много добре за типа игра, която постеко го иска да изповядам. Но според мен ние сме започнали да взимаме кадри на Сити, защото няма да чакаме до другата есен да се разбягат останалите, като дойде съдебното решение. А от сега да ги подслоним на топличко. Имаме, пуснали сме тайни оферти до Едерсон, до Холанд. Момчетата да си намерят място. При нас се има някой контузен, ще играят. Ще изчакат на скамейката 2-3 мача и ще дойдем време. От сега да почнат да се оглеждат за квартири в Лондон. Така ли да разбирам? Там е скъпинко. Друго си е в провинцията, дали в дълбокия Прованс, в Манчестър. Там е по-до оферта. В Манчестър, те така да на Танкана отиват да играят в Манчестър Сити. Еми, сега, какво да правиш? Скъпи са квартири. То си се получава, наистина да си в Манчестър Сити е по-добре да си пръв на село, ето, отколкото последен в Лондон.
Така е, от всякъде спазват тази поговорка. Шегата на страна, но мисля, че излезе тук наскоро информация, че края на 2024-та ще има вече резултат от всички тези 115 обвинения, така че супер много време. Аз не ще гледах Пеп, го разпитват, той какво да знае човека. Естествено, защитава си ръководството, казва, няма общо това с Евертън, защото веднага има това една първобитно, щом Евертън ги наказаха за зона Сити. Вероятно, аз съм сигурен, че повечето от отборите имат всевъзможни счетоводни врътки и начини да заобикалят някакви вратички. Въпросът е дали някой е правил компромис с това, защото според мен е много трудно в такава лига, с толкова много камери насочени към всякакви аспекти от нея, да направиш такива врътки, освен ако не е минал номера много лесно в началото и после с задна дата. Ама вие тук ние се правихме тогава на ударени, ама сега ще ви ревизираме. Интересно е, но това ще е най-тъпото нещо, ако ние продължим да сме не фенове на футбола, а станем експерти по юридическо и търговско право, не юридическо, ами по търговско право. Защото в България така станахме напоследък. За жалост, да. Точно така станахме. Дано и от английската ни така футболна страна да не се получи същото. Няма нищо общо това, което е наказанието на Евертън с всички тези 115, които са към Ман Сити. Абсолютно нищо общо няма. Евертън са наказани, защото за 3 сезона те имат повече от разрешените 100 милиона загуби. Плюс това... Имаше един от много смешните доводи при тях беше, че техният счетоводител е считал, че Ричарлисън струва примерно 20 милиона отгоре и са получили 20 милиона по-малко и те са ги някъде си прогнозирал, че ще вземат едни пари за Ричарлисън. Между другото, счетоводителя има страхотна... Да. Бенашо го не имам този счетоводител, аз съм сигурен, че... Мисля, че беше нещо от порядъка на 50 милиона в евро. И да кажем, че те са го прогнозили, че вземат 70 или 80 милиона в евро. Но счетоводителя го смята за някакъв актив, който може би е цъкнал в Трансфермаркт някаква прогнозна стоеност и се казал, толкова струва, заложил го е към следващата година резултатите, не е излязло. Я, ще остана, че не вечеряхме. А той в момента не струва повече от 30 милиона. И това е така, защото отново е контузен. Бе, нали си направи гълъба? Видяхме го гълъба на световното. Той между другото на световното там головете е страхотен, но в Тотнам има тук там някакви епизодични изблици, ама и сякаш няма място в този отбор. Той е за един отбор да бъде, който непрестанно се защитава, да е същевременно непрестанно, той е много добър дефанзивно да оказва напрежение да провокира съперниците си, но няма нито скорост, нито някаква страхотна физика, за да бъде сам нападател. В Евертън му се случваше нещо, ама там очакванията са съвсем други. Така е, така е. Не може да сравним това, което се изисква от Тотнам и това, което се изисква изобщо като класиране и представане сезона от Евертън и от Тотнам. Преди няколко години бяха сравнително равни, като амбиции, като отбор, който би бил успех за да се класира в европейските турнири, но те тръгнаха по някакъв начин назад, правеха сходен тип трансфери, сходно пари се харчиха. Да, но тяхните не бяха толкова успешни, това е проблема. Наруиха доста неуспешни и не успяха да продадат излишни играчи. Та, точно и така, тези 20 нямаха милиона. Нямаха като Гарет Бейл. Да, защото според мен Гарет Бейл, макар трансферите от него след това да не бяха толкова успешни, все пак добавиха някакви активи в отбора и може да се инвестира нататък. Така е, той също така, ако може да се каже, спомогна доста за изграждането на новия стадион. Тъй, че, да. Гарет Бейл е легенда не само на Тотнам, на футбола като цяло. Сега, каквото е, се говорим голфа, че... Учителят футболист за мен е един от... Заедно с Бербатов, въпреки че Бербатов не ми е от любимите футболисти на Тотнам поради отношението му към Тотнам в края, но Бейл и Бербатов са едни от най-изключителните като качества играчи. Специфични, може би не най... Никога няма да бъдат топ на талантите в света, които се сещаш примерно в топ 20, но един имаше невероятна скорост.
беше изключителен, докато другия, първото му докосване и позиционирането и цялата елегантност и погледа и ювелирните неща, които изглежда все едно на тренировка се базика с деца, просто това не може да го намериш. Особено в днешния много механизиран и роботизиран футбол го няма това нещо, това творчество. Тя е сега общо взето, заменяме наш Митко с роботи като Ерлин Холанд и това е. И да, и реално Ерлин Холанд е много по-ефективен от него и ако е жив и здрав, ще го мине с някакво обиколки като резултати и постижения. Но, да, така е, ама друго се... Детенце, което го гледа, иска да стане като него, по-трудно. На мен просто винаги ми е било любимо да гледам играчи като Роналдиньо, като Джей Джей Окоча преди това. Тия дето има някаква магия в тях, като Кривия. Въпреки че съм от ЦСКА, където казвам Кривия, като се върна от Турция, беше впечатляващо да го гледаш в България. Кривия е голяма работа, така е, съгласен съм. Но ти каза, или изобщо започна с това състояние на отбора, така ще го кажа, за тези толкова контузени играчи и как всъщност това сплотява. Искам сега да ми кажеш през твоите очи как е това, дали раздялата с Хари Кейн, несъмнено най-великият играч за последните 10 години, ако ще е за Тотнам и за английския футбол като цяло, това, че вече не е в отбора, какво влияние оказа в крайна сметка? Позитивно или негативно? Защото виждаме, аз винаги съм смятал, че е позитивно. Да. Когато имаш един играч, който си навия на пръста, че трябва да напусне, дори той да е тоталния професионалист и да си играе, наистина да си иска да си победи и да влага сърцето си и душата си на терена, смятам, че нещо вътре в механиката на отношенията между играчите малко ги дърпа назад. И той седи, той няма никога да бъде резерва. Не мога да кажеш, ей, Хари Кейн не иска да играе за Тотнам, ще го сложим два мача на резервната скамейка. Същевременно има и едно нещо, което се нарича ефекта на Патрик Юинг. Един журналист го е дефинирал в края на 90-те години, когато Юинг напуска Нью-Йорк, които не успява да спечелят трофей с него. Но след напускането на Нью-Йорк, които разчитат до тогава на този баскетболист, започва да играят по-добре, другите се отприщват. Имат повече отговорности, повече задължения и го няма това нещо. Интересното е, не се случи нещо такова с българския национален отбор, когато Бербатов се отказа, защото тогава имаше дайте на Марто тича и я мята на Бербатов и това ни беше играта няколко години подред. Особено след европейското 2004-та, като Балуков се отказа и някои други играчи се попромениха. Горе-долу това беше. И по-добре Бербатов се отказа, нямаше някой да запълни този вакуум, но тук все пак има качество. И да, случихме на двама играчи. Нали? Хюн Минсон го слагаме като човек константно важен, но първо Мадисън се писа страшно добре. Страшно полезен, страшен живец се вкарва. И второ Бисума е с такива качества, каквито съм виждал само от още един играч. За щастие той пак беше в Тотнам. Той беше Муса Дембеле, който можеше да вземе топката, да под натиск от трима да я загуби, да направят страхотно опасна контратака, такова перде и все пак да я изнесе по някакъв много приятен начин и да отиде. Бисума може би няма завършващ удар, няма някакъв невероятно интересен пас, който да даде след това, но ръководи достатъчно добре и защитно също е страхотен и ако Бисума беше тук и Мадисън беше здрав, независимо кои други не играят, щеше да бъде много интересен матч. Сега смятам, че заради упоритостта на Бай Геле и заради това, че все пак Манчестър Сити е и отбор, който разполага с страшно много играчи, които и някои от тях ще са свежи и няма да са играли тази седмица и ще се възползва доста добре от липсващите кадри. Но единственото надежда в момента е да има някаква форма на подценяване. Форма на подценяване, това е достатъчно, че вие общо взето последните сезони, точно това е хайлайтса на сезона. Бихме масите. Масите ни успяха да ни вкарат на нашия стадион, но пък сега идвате на нашия стадион и това е... Много добре спомням миналият сезон, когато матчът завърши 4-2. Тогава аз имах шанса и късмета, ако щеш да бъда в студиото на Диема и тогава имаше един от вашите фенове, Веско,
който беше супер щастлив и доволен, защото на полувремето масти падаха с 2 гола. И аз така супер тактично и приятелски го казах, Веско има още 45-57 с продълженията, нали, чакай малко, няма, ние вече, нали, тя работа готова. Не, добре. Не може да си фен на Тотнам и да вярваш в тия неща. Трябва да е поне 20 минути от края на матча, за да повярваш, че няма какво да се обърка и че има победа. Еми, 4-2 беше крайният резултат, но понеже сега доста напреднахме във времето, искаш ли всъщност да дадем по един точен крайен резултат за сегашния двобой в неделя? Добре, аз ще дам оптимистично 3-3. 3-3. Ми то ние така иначе сме почнали с тези хиксове в лигата, 4-4, 1-1, сега казваш 3-3. Аз мисля, че гол-гол ще е матча, то е ясно, така че залагайте, продължавайте към ония фиш там да дописвате. Към националния бюджет. Да, за националния бюджет ще оправим нещата. Гол-гол е матча, но мисля, че ще наблюдаваме същото, което се случи миналия сезон. Общо взето по една домакинска победа. Ние ще победим сега, въпреки многото липсващи играчи и изключително много играчи липсват от вас, ще някакво да се лъжим. Така че смятам едно 3-1 за нас, а пък като отидем на вашия стадион, задължително си падаме на 0, то това е ясно. Нали? Няма какво. Това, което днеска Павел Колев разказва като шеф в Левски, дето предлагали да си разменят по една победа. Ние за купата, вие за първенството, че ви било по-важно, не назова кой отбор е било, но ние може директно да уредим матча в момента. Къде са 115, там 116 неща за разследване. Поне някой лев да направим. Някой лев да направим. Дай да го направим за точен резултат 3-1. Поне хората да си купат за Коледа черен петък мина, да си купат за Коледа нещо хубаво и вкусно за трапезата. И така да бъде. Общо взето става нещо като черен дядо Коледа, така че заповядайте на нашия черен дядо Коледа, ви да може да си семете нещо за Коледа, да празници. То ще е геле Коледа и постеко го си го представи с шапчица на дядо Коледа и раздава висока дефанзивна линия, за да стане 3-1. Ами, ще бъде интересен, въпреки всички тези отсъстващи играчи от ваша страна. Аз съм сигурен, че Бай Геле ще успее достатъчно умело да се противопостави на Пеп Гвардиола и на тези момчета, които въпреки че изоставаха с 2 гола срещу онази Лайпциг, така е енергийната напитка с окончание Лайпциг, въпреки че изоставаме с 2 гола, матчът завърши 3-2. Аз често казвам, дори мислех, че няма да се хвърли чак толкова, но пък първото място в групата явно ме е доста по-важно и крайна сметка победихме, но мен лично ме притеснява, че доста голове започнахме да пускаме на контратака. Хюн Мин сина, онзи хубавец зад тебе. Тук това е проблема, че ако Сити не успее да вкара ранни 2 бързи гола, за да си успокои матча, и Тотнам, понеже започва доста добре по някой път матчовете си, и вземе да уши един. И единственото, което е, че Тотнам не пази резултат. Тоест, да бъде 1-0, видяхме, че и до 90-та минута не ни върши много работа, защото с Уолвърхемптън сдадохме бързо, ни нагънаха, точно защото не решихме да играем 10 минути, не си позволихме 10 минути антифутбол. Ими, което за мен математически не е разумно. Ще видим дали ще е разумно сега в неделя или не. Благодаря ти много за твоето гостуване, Самуиле. И аз благодаря, на здраве. На здраве. И весел матч. А така. Чао и бъдете здрави!